Здравейте, момчета! Много от вас със сигурност познават тази примамка. Това е много резултатна примамка за риболовна щука Big Shot на Strike Pro фирмата. Реших да си направя подобно моделче, само че опашката да е лястовичка. И сега вижте докъде го докарах моето прасенце. Ето го. Дължината 160 мм мисля, че беше 140, мисля, че е до тук. Някакво да мислим, ще го измерим. Ето сега, примерно. Да, 140, 135 е до тук и 160 е цялата примамка. Се получи. Сложих му тук две крилца. Просто е така за красота. Не че ще вършат някаква работа. Бях решил опашката да изтънявам още повече, но ще оставя така по-дебеличка. Все пак тук не търсим тази игра на опашката, а тук търсим точно тези двете крайници да мърдат. Но тук все пак оставих един, го изпилих е така, за да се огъва по-лесно и от тук. Движението да започва от тук плавно и тук вече накрая да треперят. Друго, което ми дойде на идея. Вижте на черен фон ли как да го направя, как оставих като греблага направих тук в края. Идеята ми е, като пропада от само себе си, нали, с тази джиглава, то е така с пружината, като пропада от загребването на водата, да правят движение ето тези двете пера и вече, нали, като стигнем на желаната дистанция, като дръпнем, да правим такива движения. И при равномерна проводка теглянето също ще, поне не съм сигурен, но ще пробваме. Направя едно копие, ще идем на морето, като е бистра водата, и ще го пусна да видя дали наистина ще играе тези двете пера тук, дали ще играят. И това е. Сега започвам да изработвам калъпа, което ще ми отнеме доста време, защото по половин час на ден имам само свободни горе-долу, максимум един, и лятото е труден сезон. Така, започвам правенето на кълъпа, няма да го снимам, ще направя, като направя едно копие, тогава ще ви покажа. Приятели, доста време си играх и направих копието. Отдолу бяло коремче, отгоре зеленичко с перла. Опашката вижте как перата си стоят тук. Силикона доста живичък. Мисля, че ще играе. Така, не съм оставил отвори за офсет никакви и всичко, ще е на стингер система. Или отгоре до тук, или отдолу, може чак до тук да се слагат една тройка, две тройки и двойки и такива работи, но съм го правил специално за тези джигове с пружината. Сега ще навием една пружина и ще идем да го изпробваме на морето. Ето, идеално става. Тук отдолу
настройки или отгоре. Всеки сам може да го направи както си иска. Не съм боядисал и очичките, ама то за проба мога да ги поукраса после. Си направя 2-3 бройки да ги поукраса. Сега отиваме на морето. Ще взема малката камера и ще се опитам така под водата да се види хубаво играта. Момчета, както видяхте под водата, доста добра игра има това животинче. Може и да върши работа. Хареса ми на мен играта. Няма да го променям, както бях решил да изпълнявам повече опашката. Тези двете ушички си свършиха работата. При движение леко се отваря така опашката настрани и започват да мърдат от самото пропадане на примамката. Дано се вижда добре на морето, че водата беше доста мътна. Така, ще му дам шанс през новия сезон да се докаже. И дано да имаме успехи, ще пуснем някой бройка за продаване. Но това ще стане чак след септември. В момента още е сезон, тук по морето не мога да се занимавам с такива работи. Тук ще е готов. Готов е направен, само ще му сложа една такава двойка е тук. С стингер системата. Пък може и една тройка е тук по-напред да му сложа. По-малка. И е готов за бой. Какво друго мога да обясня за тази примамка? Както казахме 160 мм. Сега само да си взема кантара. Гледа ли се хубаво така? Чакай сега да включим. Ще махна така, чакай, че той сега няма да се събере тук. Майко стара. Приблизително, не приблизително 16 грама си е примамката, ето вижте е хубаво. И дълга 160 казахме милиметра. И това беше за това животинче, летящо прасе, както го кръстих, Fly Pig. Довиждане и до нови срещи! Subscribe now.